Така. Приемането на сложността, че жената може да е грозно красива и грациозно неугледна в различните си измерения, като при Пикасо. Боже, как съм го казал. Е възможността да създавате вълнуващи персонажи вместо еднотипни и еднопосочни изпълнители на сюжета. Да го обобщим. Кръстника. Майкъл Корлеон спаси семейството, за да свърши филма с затварянето в лицето буквално на неговата съпруга. Тоест той пожертва семейството, за да спаси семейството. Втората серия на Кръстника е изградена върху това, че за да спаси семейството. Той уби брат си, т.е. един по един той убива и отчуждава всички в семейството в името на семейството. По-явен парадокс от това, здраве му кажи. Мък Мърфи. Говорихме с Алиери, говорихме Геко от Уол Стрит, сравнително съвременен персонаж. Майкъл Дъглас го играе. Не може да не му се кефиш. Не може да не се подлъгваш. Тоест, той успява да съблазнява едновременно с това тровейки. И силата на... Не случайно рекламата на филма каже, че това е филм за силата на парите. Разбира се и за нещата, които стоят отзад. Богарт в Казабланка, Хенри Пети, във варианта на Оливие особено. Т.е. как един загубил всичко, ще се буди искател обратно да стане тези, които в началото му и като разкарай се, да го последват в битка, в която половината от тях ще останат на полето. Търсете тези парадоксални неща, защото и в най-малката сцена, и сега в Добри Уил Хънтинг или в Сопрано, ние ще играем жена, която обича и мрази мъжа си. И ако не го направим и едното и другото и накрая нямаме разрешение на това, сцената ще е само на едната страна, или тя само ще го обича, или тя само ще го мрази. Така, постоянството е сърцето на скучната игра за 180 път, да ви повторя. Не бъдете постоянни, моля. Комуникация и състезаване. Това е точка 9. Повечето хора приемат комуникацията за даденост. Т.е. аз му казах точка. Пример прекрасен е тази сутрин. Тук. Това, че ние сме казали на надпис, не значи, че те са ни чули. Или чичото, с който ни премести в тази зала, е директна демонстрация на това, че като си казвал нещо, гаранция Франция, че той го е чул, разбрал, знае, прави. Точно обратно, в графика има друго нещо на същото място, на което трябваше да се срещаме. Демонстрация за това, че съобщението е изпратено и не е пристигнало. Така, не е достатъчно да чувстваш, ако не комуникираш това чувство на другия. Актьорската работа е да проектира. Тоест ви трябва да изпратите чувство и да получите чувство. За феновете на Станиславски това е лъчеизпускане и лъчеприемане. Една от най-мощните глави в книгата. За съжаление, след 300 страници и доста витиевати обяснения, една от тези, които се пропускат най-лесно, но всъщност е една от главите, заради които Станиславски е Станиславски с главност. Вие се занимавате с приемане на лъчите от другия, т.е. използва метафората на лъчи като приемането на комуникацията от другия и изпращането обратно на комуникация, която да го задвижи. Съответно, изпращач е задължен да направи две неща. Да се подсигури, че посланието е ясно за получателя. Ако аз правя нещо, но то не е ясно за тебе, няма комуникация. Ако аз правя нещо и ти го разчетеш, има комуникация. Второто нещо е да провери дали получателя го е получил. Тоест, аз сега отидох до прозореца, но много държа да знам ти. Разбрах, че съм тук и че сега те мразя точно. Разбрал си, добре. Супер. Сега вече можем да се занимаваме с комуникация. Съответно, получателят трябва да се подсигури, че е получил съобщението и ключов детайл. И може да го повтори. Знам, че обичате да си подчертавате, често актьорски навик, своите реплики в текста. Ако не обърнете внимание на обратните реплики, т.е. на това какво съм чул за да кажа, просто рецитирате, аз съм багет. Ако аз избирам тези думи, за да ти отговоря, а не които и да било други думи, има значение какво съм чул от теб. Особено в ситуация, в която четете с асистент режисьора, който, днес сте му в 75-я филм. Той чете сравнително ясно, за да може да се случи работата, но ако вие не вземете от него какво казвате току-що? Я да видиш, аз сега скоро ще отговоря, ще останете на неговото ниво. Тоест ще има ухото привиква страшно бързо към това нещо и няма какво да правите с него по-нататък. Съответно губите отново първото впечатление в сцената. Влезте на емоционален пик или доколкото можете да влезете в емоционален пик.
Оттам нататък поне ще сте раздвижили комуникацията. Ще има предаване на топката като в тениса. Защото иначе топката си седи или у вас, или у него. Така.